Свещеномъченик Никита Серски. Свети Никита бил македонски българин от Албания. Отначало той се позвизавал на Атон в руския манастир Свети Панталеймон, където като яромонах бил Ефимерий, уреден свещеник. Оттук той преминал на безмълвие в скита Света Ана, където в уединение до такава степен се разпалило сърцето му от любов към Христа, че той напуснал Атон и дошъл в град Серес с намерението мъченически да умре за християнската вяра. Той се установил в метоха на известния серски манастир Свети Йоан Предтеча, където продължавал усилено с пост и молитва подготовката си към предстоящия подвиг. На Велика сряда отишъл в джамията Света София, Ахмат Паша, където живеел мухамеданският учител с учениците си. Никита срещнал един куц ученик и го посъветвал да приеме християнско кръщение, ако иска да се оправи от куцането. Той отишъл и предал това на своя учител, а учителят повикал при себе си преподобния и се започнал разговор. Свети Никита дразновено изповядал Христа като извор на изцеление, телесно здраве и вечно спасение. Междувременно учителят тайно изпратил свой човек до управителя на града с съобщение да дойдат и да задържат под стража изповедника. И действително, той бил хвърлен в тъмница. На следния ден, Велики четвъртък, градският бей уредил диспут, спор между всички местни знатни и образовани ревнители на мухамеданството. Спорът продължил доста за посрамването на мухамеданите, за които изходът от подобни затруднения всякога бил да бъде запитан подсъдимия за Мухамед. Свети Никита откровено казал: «Аз считам Мухамед за измамник и за чувствен дявол». След това за съдиите било лесно да оформулират обвинението си. Похулил Мухамеда и проповядвал християнство на мухамеданите. Изповедникът пак бил хвърлен в затвора, където го подложили на страшни мъчения. Тъмничният стражар дълго държал горяща свещ под краката му. На главата му надянали нажежен железен венец, забивали игли под ногтите на пръстите му, окачвали го за нозете с главата надолу и горили тялото му. Вечерта на Велика събота, 4 април 1808 година, той бил осъден на смърт и същия ден го обесили. Мъченикът поискал прошка от всички и всички простил. Тялото му било оставено 3 дни да виси на бесилката, но то никак не се изменило и през всичкото време било обърнато с лице към изток. На третия ден на Великден протекла кръв от големия пръст на дясната нога и текла цял ден. Християните я събирали заедно с земната пръст за благословение. Същия ден вечерта беят разрешил на християните да снемат тялото и те го погребали зад църквата Свети Николай. Мнозина виждали светлина над бесилката преди да бъде снет свещено мъченикът. Един търговец не искал да го почита като мъченик, понеже той сам си навлякал мъчение. Но на сън чул глас от иконата на Спасителя: «Вярвай, без да се съмняваш, че Никита е истински мой мъченик». Има съставена служба, по която се празнува годишната му памет в руския манастир Свети Пантелеймон и в скита Света Ана на Атонската Света гора.